Окей. Радвам се, че се виждаме. С който не се виждаме сега, ще се видим малко по-късно. Така, срещата ни е за да си подпомогнем всички заедно начина, по който да се хармонизираме в нашето ежедневие. Сега за тези, които малко ме познават, ще кажа, че се занимавам с изследване на ума, с алхимия на ума, с смяна на версиите в реалността, и най-важното, което е в дизайна на вашата реалност, да има мир вътрешен, покой, баланс. Друга гледна точка ще дам на някой, който му е необходима. Идеята е на това сега да ви говоря, е да мога да хармонизираме малко ума преди самата медитация. Както разбирате, смисъла на медитацията е във вашето ежедневие сега да постигнете баланса, който ви е необходим. Защо? Защото нещата, които излизат от нас в тази ситуация, ще бъдат, така да го кажа, много е важно за нас да знаем кое не е наш момент. Да разберем кои са нашите мисли, кои не са, да осъзнаем реалността като такава каквато е, да я приемем, независимо от това дали ни харесва или не, и да видим какво правим по въпрос. За някой от вас ще кажа, че едната от професиите ми е социален, така да го кажа, социален педагог. Тая знаете повечето от вас, които ме познавате, но тази, за която така малко съм говорила, е санитарен инспектор. Аз съм здравен работник, честито професионалния празник на моите колеги, които така вчера празнуваха и празнуваме. Така че чисто социално, чисто алхимично, езотерично съм ангажирана пред себе си, пред Бога, да направя това, което правя сега. Моля всеки от вас, който е с талантите си, с осъзнаванията си, с начините, по които открива себе си, работи със себе си, да се включи, да бъде мой партньор в момента, за да направим една хубава, мощна, дълбока медитация и с ум, и с тяло, его и с сърце. Тоест, трите ни аза да бъдат сърцето. Знам, че всички вие, които гледате в момента, ви събира едно – сърцето. Тоест, сърцето тук ни обединява, за да можем да бъдем тук и сега, в това време, и да общуваме, да се събираме в една точка. Няма никакво значение кой през какво открива себе си, какъв е неговия начин, кое е важно. В момента има няколко неща, на които можем да обърнем внимание. Ще говоря малко, за да може да обърнем, така да направим една хубава меркава. Медитация се препоръчва за активиране на меркавата, което така е доста мощен процес при всеки един от вас за засилване на психическия и физически имунитет, за освобождение от прилепвания, от вълната, която в момента е и в която ние сме, искаме или не. Всичко това, което се случва в момента, е в резултат на предното, което се е случило, и начина, по който ние осъзнаваме реалността. Какво визирам? Ще ви дам аналогия. Който опознава себе си по-съзнателно, е разбрал едно. Всяко едно нещо, с което се занимава в себе си и го открил, казано така в кавички, има инкубационен период. Тоест, той е в него, расте, развива се, закача подобни, прави в реалността си подобни, да го кажа така, отпечатъци или холограми,
чрез което иска да покаже за това, че съществува вътре в него, докато не се реализира в по-голям мащаб отвън. Една от спецификите на хората, които съзнателно просветляват себе си, работят с изследване на ума, с осъзнаване на илюзорния ум и отиване отвъд илюзорния ум и осъзнаване на първичната природа на ума, на менталната вселена, в даден момент те започват да осъзнават това, което отвътре, че е въпрос на време да слезе отвън, колкото горе, такова долу и обратно. Тоест, какво имам предвид? Да направим жива реалността с това, което живеем, което сме, и по този начин ние виждаме всъщност какво сме, какво живеем в момента. Когато ние не обръщаме внимание на нещо вътре в нас, след неговия инкубационен период, казвам така, то започва да заразява нашата реалност, да заразява околните, излиза, по-късно имаме чувство за вина, критика, куп такива неща, с които по някакъв начин се кълцаме какво сме причинили, какво не сме видяли. Този ден винаги идва, винаги се изправяш сам срещу себе си в огледалото, разбираш и така нататък. Тоест в момента ви дадох една аналогия, през която да видите аналогията сега. Ако осъзнаваме, ще го кажа така, всичко, което съществува, търси пътя си към Бога. Търси самоосъзнаване, просветление, най-висшата си форма, в която то съществува, включително и този вирус. Така че няма да говоря по каква причина, как, защо. Искам сега да говорим за това, какво е в момента. Колкото по-бързо разберем себе си в тази ситуация, колкото по-бързо разберем себе си като човечество, като планетарно общество, като част от Земята, толкова по-бързо това нещо ще го анулираме за нашата реалност, за нашето проявление. Тоест, казано по друг начин, човечеството е необходимо да се изправи срещу това, което дълго отглежда в себе си и сега просто е станало реалност. Излязло отвън. Ние го виждаме. Да, и какво от това? Тоест, виждаме го и правим нещо по въпроса. Какво е профилактиката? В началото аз това се опитах да ви кажа, че аз съм профилактик. Хващам логиката на Вселената, осъзнавам профилактиката на, да го кажа така, начина, по който да живеем през Бог. Той да бъде на време. Всяко едно нещо, което ние прилагаме в живота си, начина, по който живеем, е важно да бъде на време. Вижте как, ако решим да правим добро, в смисъл решаваме, че сме добри хора, ние ще правим добро на време. Топката Бог, хващаме я и правим добро сега. А не когато сме решили през ума си, когато сме се наумили и по-късно това добро е ненаказано. Казано така. Наказано. Сега, какво искам да акцентувам? Времето, в което, вашето време, което е сега. Едно от препоръките ми е да осъзнаете съпротивленията си в момента. Съпротивлението си за това да видите какво е отвътре. Да видите какво е отвътре и да се опитате разумно ума, заедно с егото, в сърцето, да видите кое е най-доброто за вас в момента, което да практикувате, т.е. да дадете такава мисъл, форма на ума, която да ви накара да оцелеете. Какво имам предвид? Каквото и да видите в момента, стоейки сами, тук говорим за самота, ако сте сам, изолация. Имайте предвид, че това ще се натрупва. Тази изолация, натрупвайки се всеки ден, в началото има ефекта,
чисто така психологически ефект с навлизането на тези неща, стана нещо интересно, чудо голямо, стана това, дойде това, всички ще се борим, нахъсваме се и така. В следващия момент починах си, нали, пуснах телевизора, добре ми е, филмче гледам, убеждавам другите колко мен добре. Да, и това ще мине. Но по-нататък идват едни моменти, в които спирате с убежденията на това колко ви е добре или зле и се изправяте срещу това, всъщност каква е реалността. И тук много от умовете, казано така, илюзорните умове, биха могли да изберат две функции: бягство от реалността или то е такова, каквото е, намалям съпротивленията, осъзнавам, закърпвам в момента, давам мисъл форми на детето в мен, което то се влияе, какво обичам, какво не ми е останало време в живота си да правя. Независимо дали сте мъж или жена, неща, за които винаги сте ги отлагали. Независимо дали ви е добре във вашето семейство, дали не ви е добре, от мисъл формите, които в момента излизат. Знаете, че много от тези мисъл форми не са ваши. В момента полето около Земята е наситено с много мисъл форми, с много както така тибетците казват в момента, бесни същества. Така че това, което е много важно да виждате, че изходните ви данни не са правилни в момента, не са ваши. Да застанете в реалността и да осъзнаете всъщност кое от всичко това е вашето, кое от всичко това е общата вълна и обратното. Ако в момента сте депресирани, изплашени, да осъзнаете коя е вашата мисъл и общата вълна в какво ще ви помогне. Тоест, то съществува едновременно. В общата вълна има много любов и в общата вълна има много страх. Във всеки един от нас ще излезе и страх, и любов. Независимо на какво ниво сте на осъзнатост, имайте предвид, че сега унесени от общата болка, от общото корене, да го кажа така, не трябва да подхождаме с критика, а трябва да бъдем особено толерантни към нас самите първо. Другото, което много искам да ви препоръчам, да повтаряте по няколко пъти нещата. Имайте предвид, че в момент на стрес, в момент на самокритика, когато някой не обърна внимание на много неща, не е направил нужната профилактика, независимо дали става въпрос за бизнеса си, не го е изтеглял да бъде повече онлайн, да подготви хората си, или майките не са направили необходимото, или като семейство не сте направили необходимото по-рано, за да ви е добре сега сами. Нищо няма значение от това. Има значение в това да знаете, че сега е важно да си осигурите време. Тоест, сега най-важното е да имате времеви ресурс, което означава, че каквото и да правите в момента, вие трябва да спечелите времеви ресурс, да останете живи, да останете цели, да останете с ума си в сърцето по правилния начин за вас. Много важен кислорода. Имайте предвид, че ако си набавите нужното количество кислород на ден, нещата ще са много, много оптимистични. Второто нещо, което е всъщност това, което исках да кажа, първо повтарянето. Имайте предвид, че всеки човек, тъй като сега много бързо се отваря хаоса, да го кажа така, хаоса започва да управлява, не ние него, тъй като илюзията за управление идва от ума. Сега илюзията и истината започваме да го съзнаваме като едновременно състояние, което е просветлението на планетата е чудесно, но то провокира в нас едни страхове за незнаещи какво е реалността. И в това цялото хората, които не са се изправили срещу реалността си на време, т.е. в старата си функция, има предвид времето преди вируса, са избягвали реалността, предпочитали са илюзорни форми, искали са да се убедят, че това не е така, правейки разни филми върху други хора, убеждавайки се, че те са това или така, разбрахте ме. В момента много е важно да видим, че
независимо какво виждаме, ние трябва да останем в реалността. И всички тези, говоря на тези от вас, които много самоосъзнаваха себе си, прочетоха книжки, ходиха по медитации, какво ли не. Сега е важно да бъдете и с ума си в това цялото нещо. Не само в илюзорната природа на ума, правейки медитация, хармонизирана, отделена някаква част от долната част на тялото или обратното. Нали, ще работим, ще правим бизнес, ще правим чудеса, но нали, това не ни касае другото. Тоест сега е важно да ги обединим двете части на нас и животното извънземното, както аз го викам, да се обединят и да вървят в една посока през сърцето, през общото човешкото сърце. И затова това има предвид, че всеки човек в момента, зависимо от това колко се е подготвил, той е готов за различна практика на това, което всъщност е работил със себе си. Ако някой е работил по-илюзорно, убеждавайки се, повече сум, смисъл, форми, а те не стигат до реалността, по-малко е бил практика, повече теоретик, сега ще се наложи много сериозно да се изправи срещу това и да бъде смел, да практикува. Той е подготвен. Нали, просто ще му кажа, ти си подготвен, реализирай това. Време е да видиш, да покажеш пред себе си какво си изработил, всичко това е в теб. Ти си положил усилия, дал си време, ресурси, финансови, времеви, човешки, за да подготвиш това в теб. Така че ти си направил нужната профилактика. За хората, които са практици отпреди, осъзнават това, ще им кажа така, по време на това цялото, говоря за предстоящото време и сега, много е важно различните версии да се видят, тъй като не знаеме в коя точно ще влезем като да го кажа така, общество и за България, и за планетата. Версиите в момента се променят, сменят се с дни и това е изключително важно да не бързаме, защото бихме могли. Това е нещо като отивате някъде, взимате на куп всички там езотерични неща или пък всички там финансови неща, за кратко време правите бизнес, дигате го бързо и знаете, бизнесмените знаят, ако бързо развиете един бизнес, това става много опасно за него да фалира. Твърде бързото му качване е в много случаи сигурен фалит и то бърз. Тоест амплитудата веднага реагира. По същия начин, когато бързате, ходите на курсове, медитации или по някакъв начин сте решили бързо да реагирате, дори да се жените, примерно, хващате там човека, който сте решили, че обичате, правите го в влюбването, фазата, но не сте стигнали до фазата на любовта. След това, нали, обратен ефект, събуждаш се и така, не си стигнал до фазата на реалната любов, на практичната любов. Така че на някакво ниво тези от вас, които осъзнават тези фази, ще кажа така, фазата на сегашната реализация на просветление, която върви успоредно с планетата, е специфична с освобождане на много импланти от части в човешкото тяло, тъй като вече става въпрос за мутация видима на човешкото тяло. Моля, когато усетите, осъзнаете, видите дисбаланс в някой орган в момента, когато тече този процес, говоря извън така, идеята ви за този вирус и заедно с тази идея, тъй като той ще провокира нещата, бъдете толерантни към органа, бъдете толерантни към себе си. Има неща в нас, които се отключват в определените моменти, за да произвеждат определени сигнали. Знам, че ще ме разберете. Тоест, препоръката ми към вас е бъдете много майстори в това по начина, по който той излиза. Нито го отричайте, нито го напомпвайте. Така. Отново ще се върна на начина, по който ще излезем и излизам от тази версия. По-моему, така както нали, аз осъзнавам нещата, в България се справяме много добре, защото, както обичам да казвам, не влизаме косо в това. Подготвени сме и моля, не се подценявайте.
всеки от вас е работил много за това влизане. Да, ще има случаи, в които хора, разгневени от това, че са сами, ще реагират по друг начин. Ще има случаи, в които хора, разгневени от това, че точно на тях се е паднал вируса, ще реагират по определен начин. Знаете едно, всичко, което зависи от нас в момента, да вярваме в нашия житейски план отгоре, че има по-високи наши нива, които осъзнават нашето развитие и ако ние имаме работа на Земята, е достатъчно да не даваме съпротивление, да приемем реалността, да осъзнаваме, че има хора, които живеят във времето на ума, има хора, които живеят във времето на сърцето. Тоест, зависи кой часови пояс си, така да му кажа. Във времето на егото, сърцето събира всички тези времена в едно. Така че всеки един от вас в момента има различни гледни точки на осъзнатост и няма значение всъщност коя част от тези неща, които аз казвам, ще му послужи. Не се занимайте с останалите части, които не ви касаят, не ги разбирате или не са вашите просто. Вземете от това цялото, нещото, което ще ви свърши работа. Защо говоря за различното време? Защото понякога в момента, в който се отварят по-високи нива на хаос на планетата, самото време започва да се променя за всеки. Вие сте го разбрали и преди това за начина, по който живеете, че миналата година нещата са станали за едно време, сега стават за друго време. Това всъщност, което трябва да отчетете и ви препоръчвам много горещо, е да отчетете, че сега, независимо по време или след този вирус, неща, за които за вас са ставали за една минута, за един месец примерно, ще стават за една минута. Изключително голямо преместване на времето ще има. То сега става. И от тук ще има забавене на времето изкуствено при някой, който е желал то да се забави. И обратното, няма да навлизам подробности на това, но прочетете, вижте, акцентувам на основни неща, с които вие, ако имате интерес, ще се занимавате. Моята работа е да ви акцентувам, да ви покажа различни гледни на точки на ума, през който можете да го успокоите и да реагирате в момента правилно. Ако има някакви въпроси, така, само че не виждам тук къде са въпросите. Така. Да. Хубаво е. Хубаво е това. Ще кажа нещо само преди медитацията. Много е важно за всички нас да разберем правилно нещата. Ако избързаме и влезем в другата версия по-рано, тук не е въпроса да преместим версията. Ние лесно ще преместим, но после ще се върнем. Пластика ще ни върне, защото не сме разбрали тази версия. И ще закопчеме пак за нея и ще я повторим много по-тежко. Знаете. Така че тук е въпроса правилно да излезем. И аз тук поздравявам България, че влизаме, взимаме мерки, всеки си е на мястото, уникално осъзнаване на талантите, действат всички, за да можем да влезем правилно, да вземем мерки профилактични и в същото време да мечтаем да сме един с друг. Тъжно, когато се разминаваме на голямо разстояние по улиците, усещаме страховете си, да не се доближим, а когато сме вкъщи, усещаме желанието да бъдем другите. Ето това искам да запомним. Това колко сме свързани и колко ни се иска да е така, независимо какво си внушаваме в ежедневието, когато няма. Както днес казах на мъжа до мен, в този момент се изпитва същинското щастие.
защото виждаш, че нищо нямаш, нищо не ти е даденост. И ти можеш да изпиташ щастие в тази точка, те са една и съща точка. Разбираш всъщност истината за цялата Вселена и тук насладете се на този момент, да разберете всъщност колко значителни са нещата и колко са незначителни едновременно. Тук се обръщам към бизнесмените, които са притеснени. Ако сте започнали бизнеса си от грижа, любов, желание да помагате на другите, да давате блага, няма за какво да се притеснявате, защото той ще продължи независимо как, независимо с какви партньори, нямате грижа. Ако обаче вашия бизнес е започнал с идеята да докажете нещо през страха на някой, тогава сменете си приоритетите. Вижте малките човешки неща в момента, за да построите нещата си на по-дълбоки корени, с по-високи върхове. Така. Ако искате вече да влезем в медитация, добре да осъзнаем централния канал в средата на тялото. Позволете си да го видите като тръба. Да позволим енергията в тази тръба да тече отгоре божествения няс и отдолу центъра на Земята. Усилете тази енергия, усилете. Позволете и да тече с естествения си ход. Да разширим централния канал. Разширете, разширете, разширете. Нека да стане колкото стаята, в която се намирате. Още. И позволете да се усилят двата потока отгоре и отдолу. Позволете. Осъзнавайте. И така визуализирайте една фуния. Широката й част е нагоре, острата към центъра на Земята. И позволете от центъра на Земята тази фуния като свредъл да върви нагоре, минавайки, обхващайки цялата ви аура, всички ваши проявления и достига нагоре. Едновременно с това от центъра най-високите ви нива духовни, отгоре тръгва друга фуния, широката й част е към тялото отново, острата нагоре върти и преминава през цялото тяло до центъра на Земята. Едновременно да пуснем и двете фунии, едновременно тръгва от центъра на Земята нагоре и от най-високите нива надолу. Позволете да се преплетат на основа сърце. Усилваме хиляди, милиарди малки фунийки, тези фунии като клетки. Позволете, вижте се по средата като в центъра на един пумпал и да усилим мъркавата. Това е осъзнаване на електромагнитното ни поле и позволение през нулиране и активиране на мъркава телата да усилим
и отлепим всички мисъл форми, полепнали по нашата аура, материално или нематериално проявени, за да се самоосвободи нашето проявление като духовно, ментално, емоционално съществуване, да усилим енергията и позволяваме да се усили. Знаете, много духовни, осъзнати нива са с нас. Първооснови, начала. Всичко е през творението, Бог. Всичко, което ползвате, си го ползвайте в момента. Важно е да осъзнавате меркалата, която се активира сега и да позволим да осъзнаем коронната си чакра. Позволете да се осъзнае коронната чакра. Активиране. Освободете коронната чакра от всички мисъл форми, които не са божествената матрица. Позволете да се самоосвободи, самореализира и да позволим междувежде трето око, както искате го наричате в себе си. Позволете да се активира, самоосвободи всички енергии в тази област на внушение, на контрол. Самоосвободете. Усилете отново меркавата едновременно. Нека потокът тече в двете посоки. Един вид небето и земята се целува във вашето сърце. Позволете целувката в сърцето да е голяма. Любов, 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 любов. Нека влезе във всяка клетка. Активирайте слънчевия сплит. Позволете на слънчевия сплит да избухне. Активираме сърдечната чакра. Активираме гърлената чакра. Всички неизказани истини. Ако текат сълзи, позволете, нека излезе вода, през водата се пречистваме, трансформираме, активираме. И втора чакра, сакралната, се освобождава. Позволете, особено жените, матките да се самоосвободят, самореализират, да родите новия свят. Освободете, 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 освободете. Първа чакра при мъжете, заземете. Позволете волята, мъжеството, твърдостта, дълбоки корени сега. Позволете мощна активация на цялата планета. Позволете цялата Мъргаба да взриви цялата планета, цяла България, всичко, което обичате, което сте, всяко едно проявление на Земята. И осъзнайте сърдечната чакра отново. Любов, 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 любов. Гръбначен стълб. Позволете всички нива, свързани с блокажи, импланти, всичко да се самоосвободи. Позволете мисъл форми, които не са в божественото ви проявление, в еволюционната ви карта, в матрицата, в каквото се сетите, каквито искате думички, използвате. Освободете сега, позволете, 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 позволете. И отново усилваме, усилваме, усилваме. Така. Осъзнавайте много просветлени нива на земята и небето. Осъзнавайте себе си. Осъзнавайте силата, която сте, като божествено присъствие. И сега ми моля да присъстваме. Осъзнайте присъствие във всяка една клетка. Присъствие в аурата ви. Присъствие на планетата. Позволете баланса
тишината, мира отвътре, мира отвътре, мира отвън, хармония, хармония отвътре, хармония отвън. Всяко чувство за вина, което насича полето и дава дисбаланс на органите, да се разтвори, разтвори. Планетата да се успокои, разтвори, да й помогне. Тя ни помага. Ние сме едно божествено творение. Красиво, вижте вътрешната красота на целия свързващ процес в момента. Добре. Нека да отворим очи. Благодаря много, че бяхте с мен. Направих това, защото не можех да не го направя. Тези, които ме познават, знаят, че този тип медитации не ги правя заради силното електромагнитно въздействие. Отдавна не ги правя. Сега се налага да активираме Меркаби непрекъснато, за да може да анулираме тези нива в момента на планетата, предизвикани от електромагнитните повечко неща, така ще го кажа. Имайте предвид и натрупването. Изразете благодарност към интернет, всички тези електронни нива. Аз, както казвам, компютърните хора, тъй като работя с тази еволюция, партньори са ми и така, доста се разбираме. Изразете благодарност, защото независимо какво сте говорили преди това, сега вие зависите от това. Ние зависим един от друг. Тоест да пуснем страха от зависимостта.
да бъде осъзната зависимостта. Това няма нищо лошо в зависимостта, когато е осъзната. Да, аз съм част от това. Когато е осъзната зависимостта, тя е свързаност. Тя е решение да бъда там или да не бъда. Тоест аз решавам да бъда с вас, вие решавате и се свързваме. Всичко друго, което ние можем да решим, че някой ни гони или ни привързва, са нашите страхове, но всъщност той няма нищо общо с това, казано така. Така че на ниво вирус, го кажа така, човека търси приятели. Не го свирквайте, не го нагробявайте, но не му канете, не му слагайте и чай. Просто му обяснете това. Сега ще кажа така. Мисъл форми може да нулирате гледни точки. Помислете за една гледна точка, като благодаря и чао, ще го кажа. Ако имаме имунитет българите, ако на тази изследователска площадка, която сме, доста вируси са изследвани вече, и този е един от тях, много от вас знаете, че е така. Въпросът е, ако вече имаме имунитет, ако вече можем да заразяваме с този имунитет. Тоест, ако ви се оплашите, че може да заразите някой или че някой може да е здрав заради ността около вас, просто решете, че ви заразява с имунитет. Всичко е това, което вие решете. Просто вашата свобода е да решите каквото си искате. Така че практикувайте свободата си, да решите каквото искате. И с това видео, и с вас. И много е важно да разберем едно. Ако избързаме, след този вирус ще имаме работа с първичните стихии, които няма да са по-лесни. Преди този вирус имахме работа с по-леки неща, но ние се лигавахме малко. Са тези, които се лигавим, аз ще го кажа, всички ние на някакво ниво се ослушваме и не правим това, което знаем, че можем вече да направим, отлагаме. Значи, нека направим нещата на време сега. Независимо колко ще ни се подиграват, колко ще сме смешни, какви палячо ще сме или колко ще сме велики, умни, мъдри и спасители на планетата. Направете това, което сърцето ви води сега. Не случайно Бог ви дал този талант, тази сила, тази мъдрост или този смях. Направете го. Активирайте грижа за себе си, любов към себе си и към другия. Вие сте добро. Вярвайте си повече. Всъщност, този вирус това иска от нас. Когато някой ни хейти или ни тормози в живота, знаете, той просто иска да спрем да се съмняваме, че сме вселенско добро. Когато спрем да се съмняваме, той също спира. Така че, нека си позволим да знаем какво сме. Така, където и да е вирус около нас, каквато и мисъл форма да държи той, ще го знае същото. И ще се самоосвободи. Така, благодаря. Желая ви приятна вечер. И така.